Дами и господа, Фики Сторанов взе своето решение. Пееш ли ще пуска номер 2. Но дали решението му е правилно или не, запоя на сцената единствената, за да разберем най-важното в това шоу. Пееш ли? Напомням ти, помниш ли какво каза? Че ако е добра певица, за испанката ще направите дует. Да. Не бе, Криси, аз те подкрепям. Двамата сме до края. Няма да бягаме от отбора. Залагам на това, че тя не пее. Аз мисля, че 2 пее и не лъже. Дали? Да. По-скоро не танцува и това е притеснително, защото може би и не пее. Мисля, че не пее това момиче. Не пее? Не. Dove il mare luccica tira fuori dal vento. Защото е прекалено хубаво да е истина. Затова. Davanti al golfo di Sorrento. Чакайте да се обърнем малко е така. Uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Così schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto bene sai. È una candela ormai. Тя не изкърти. Che scioglie sangue, dite bene sai, dite Не бях сигурен, честно казвам. bene sai. Браво. Благодаря ви. Греда! Греда! Да. Много голяма греда. Голяма. Много голяма греда, но пък за мен ще бъде чест да направя дует с един от най-прекрасните гласове, които съм чул в живота ми. Така че аз съм правя дует и то честта ще бъде моя. Страхотна си, уникален глас. Така, добър вечер, добре дошла на... Ралица Хайдърска. Здравей, Ралица. Всичко е истина. Разкажи малко повече за себе си. Пееш уникално. Благодаря. Да, всичко е истина. Аз съм Ралица Хайдърска, на 19 години от град Плевен. Завърших Национално училище по изкуствата в град Плевен. В момента съм студентка първи курс Национална музикална академия със специалност фолклорно пеене. Аз също съм народна певица. Изпълнявам испански песни. Имам много прекарано време в Испания, защото баба ми и леля ми живеят там. Обичам испанската музика и най-голямата ми мечта е да докосвам сърцата на хората с гласа си тук и по света. Аз мисля, че ги докосна. По време на твоето изпълнение Дарин плака. Наистина ми се напълниха очите, защото това беше нещо велико, което видяхме, на което станахме свидетели тук. Аз много бих искал да чуя как пее фолклорна музика. И не знам тези зад мен, които казаха, че тя не пее, а мечтата ти е да докосне сърцата на хората. Аз искам лично да се извиня, защото много бях категоричен, че в теб няма емоция, а ти пееш божествено. Извинявай. Лично ти се извинявам. А радваш ли се, че ще направиш дует с Фики? И Билена, ти искаш ли? Имаш ли желание? Да. Имаш желание, защото Фики обеща. Фики, сериозно ли е това нещо? Дуета и отдолу. Истината де-факто се оказва, че тя е победител тази вечер. Страхотна е.